COVID-пандемията със сигурност промени начина, по който гледаме на по-големите струпвания от хора. Днес, ако някъде има блъсканица, винаги сме с едно на ум и гледаме така да я позаобиколим. Но преди 2020 година, събиранията на милиони хора на едно място не е било никакъв проблем. Мислите си, че Ядаша слави Трифонов ли пълни стадиони? Днес ще видите как изглеждат 50 милиона души на куп. Останете до края на това видео и хайде направо да започваме. Най-големият протест. Определено протестите са магнит за големи тълпи, особено ако хората са обединени под една кауза, а не докарани с автобусите, както правят нашите гении и политици тук. Знаехте ли коя е най-голямата стачка в историята? Тази, която успява да вдигне 150 милиона души на крак. Ами нека ви покажа. Пренасяме се в Индия, където населението вече гони 1,4 милиарда души и скоро ще задмине Китай като държавата с най-много жители. През 2016 година в повечето големи градове се организира масов протест срещу реформите в трудовия сектор. Само в столицата Делхи по улиците излизат около 5 милиона души, а сумарно от всички градове стачкуващите са над 150 милиона. Уж са мирни протести, но все пак 6 загиват, а други 78 са ранени, което между другото пак си е очудващо на фона на тези огромни мащаби. Цялата държава е буквално блокирана и правителството отстъпва. Така се прави. Поклонението Арбаин. Религията също може да събере огромни тълпи от хора и най-голямото такова до момента при исляма е мащабно поклонение на мюсюлмани, което се провежда в Кербала, Ирак. През 2017 година се поставя абсолютен рекорд на това ежегодно събитие. 14 милиона шиити се събират и изпълват всяка една улица от града. Мащабите са наистина невъобразими, както сами може да видите на вашите екрани. Самото поклонение представлява много дълга разходка и достигането на определен монумент в Кербала. Някои хора ходят пеш дори по 500 км, каквито са древните традиции. Може би сте чували за събирането в Мека, но то е в пъти по-малко. Затова мюсюлманите често критикуват медиите, че пренебрегват поклонението Арбаин и не показват на света силата на ислямската вяра, в частност на шиитите. Инаугурацията на Барак Обама. Тази странна дума инаугурация, която чуждицомразците сигурно направо ненавиждат в момента, всъщност, скъпи приятели, е латинска и означава встъпване в длъжност. Америка има традиция при инаугурацията на всеки нов президент да се организира масово безплатно събитие за народа в подкрепа на новоизбранника. До момента рекордът се държи от Барак Обама, първият чернокож президент на щатите, който успява да събере близо 2 милиона души на площада в Вашингтон през 2009 година. Числеността на тълпата реално си е и като показател за подкрепата към даден президент. Например, през 2017 Тръмп каза, че ще победи рекорда на Обама, но, както виждате на снимките и сравненията, е бил доста далеч от истината. Той успя да събере едва 300 000 души, което в никакъв случай не е малко, но в сравнение с Обама е направо нищо. И то въпреки изхарчените няколко милиона долара за организацията в повече. Ако вие пък не искате да харчите прекалено много, а да пестите, може да използвате промокодовете за Ozon.bg и Ardez, изписани са ето тук горе. Въвеждайки ги всеки път, помагате много на канала, за което ви благодаря. Нова година по-бразилски. Връщаме се в средата на 90-те години, когато се е състоял най-големият рок-концерт в човешката история. На вашите екрани виждате снимки от плажа Копакабана в навечерието на новата 1995 година. Според официалните данни, там има около 4 милиона души, но изкуствен интелект преброява над 5 милиона. Тогава на сцената се качва Род Стюарт и на всеки един от островите, които виждате с тон колони и сцени, закънтяват неговите песни. Така е поставен и световният рекорд за най-посещаван рок-концерт някога.
Иначе плажът Копакабана е дълъг около 4 км и е широк 150 метра. И въпреки това няма къде да се пусне игла. Посещаемостта се дължи и на факта, че всичко е напълно безплатно и организирано от кметството на Рио де Жанейро. Всеки може да го посети. Погребението на Ана Дурай. Погребението на обичана фигура може да стане повод, макар и тъжен, за събирането на много хора. Сигурен съм, че повечето от вас дори не са чували това име – Ана Дурай. Но, скъпи приятели, на неговото погребение са присъствали в пъти повече хора от това на кралицата тази година. Цели 15 милиона души. Ана Дурай е писател и политик, който е успял да наложи тамилския език над хинди в щата Тамил Наду. Действие, което му печели безграничната обич на хората там, а както знаем, в Индия населението си е огромно. Ана Дурай обаче много е обичал да дъвче тютюн. И това води до смъртта му през 1969 година от рак. Погребението му е било публично и многомилионното шествие е превзело улиците на индийския град Ченай. 15 милиона души ходят бавно с наведени глави в продължение на 16 часа зад ковчега на техния лидер. Това се смята за най-посещаваното погребение в историята на човечеството. Папата в Филипините. Повечето от вас вероятно знаят, че Филипините е само 3 пъти по-голяма по площ от България, но пък е дом на близо 110 милиона души. Интересното е, че за разлика от изповядващите будизъм и ислям съседни държави, 85% от населението на Филипините са стриктни католици. Може да предположите какво се случва, когато папата решава да посети столицата Манила през 2015 година, нали? На главния площад са се стекли да го видят около 6 милиона души от цялата страна, въпреки тропическата буря с ураганни ветрове. Папа Франциск успява да събере огромната маса богомолци в молитва срещу бедността, корупцията и насилието. Това посещение поставя още няколко рекорда, като първият от които е най-голяма полицейска охрана на събитие. Цели 50 000 служители на реда са се грижили за сигурността на папата. Също така това се счита за най-голямото християнско събиране в историята. Така, скъпи приятели, стигнахме до средата. Давайте по един поощрителен палец нагоре, ако всичко от тук ви харесва, и направо да продължаваме с най-интересното. Антивоенен марш в Рим. Когато американците нахлуват в Ирак през 2003, по целия свят започват координирани антивоенни протести на 15 февруари. Над 600 града се включват, като протести има на всички 7 континента. И да, правилно чухте. Има такъв дори и на Антарктида, в една от базите на учените. Италианската полиция обаче била най-изненадана от всички, защото близо 3 милиона души се стичат в столицата Рим и тотално блокират града. Те очаквали не повече от 50-60 хиляди, както е по другите европейски столици, но в Италия нещата се нажежили. Самото шествие се наложило да тръгне 3 часа по-рано, защото вече нямало място по площадите. Според организаторите, участниците в протеста били над 3 милиона души и това е вписано в рекордите на Гинес като най-голямото антивоенно шествие в историята. Полицията твърди, че хората не са били повече от 1 милион, но дори това да е така, отново си е рекорд. 850 години Москва. Руската столица Москва е един от най-големите градове в Европа, но освен това си е и доста стар. Всяка година в началото на месец септември се чества годишнината от основаването на днешния мегаполис, но, скъпи приятели, една годишнина така поизпъква в съзнанието и всички руснаци си я спомнят добре.
Това е 6 септември 1997, когато се чества 850-та годишнина. Тогава е кулминацията на едноседмичните фестивали и на сцената се качва супер нашумелия Жан-Мишел Жар. Моето поколение със сигурност го помни много добре, но за съжаление не мога да ви пусна някое известно негово парче, за да си го припомните и вие, поради авторски права. Той, скъпи приятели, събира на площада пред университета 3,6 милиона души. Най-забавното е, че Жан-Мишел Жар е единственият изпълнител в програмата, който не е руснак. Може би и това поражда големия интерес към него. Каквато и обаче да е причината, това си остава една от най-посещаваните годишнини и концерти в историята. Чудовища на рока. Между другото, докато си правих проучванията на 850 години Москва и гостуването на Жан-Мишел Жар, в полезрението ми попадна и концертът Чудовища на рока с участието на Металика. Само за секунда искам да видите как изглеждат 1 800 000 човека, кофейки в един такт. Естествено, сигурно забелязахте, че това не е тяхна песен, защото поради авторски права не мога да ви я пусна. Концертът се състои през 1991 година в Москва и на него са забивали и AC/DC, но истинското шоу, разбира се, правят Металика. А ние си мислихме, че правим навалица като Пловдив на Металика. Честно да си призная, докато пишех сценария на тази класация, изгледах цялото участие на Металика в Чудовища на рок. И хора, наистина си е заслужавало. Кумп Мела. Сигурно подозирахте, че няма как просто да минем без Индия и техният най-масов празник, или по-скоро поклонение. Кумп Мела в индуизма е изключително важно събитие, което се случва през 12 години. Точно колкото време отнема обиколката на Юпитер около Слънцето. Точно преди пандемията, индийците поставят абсолютния рекорд за най-голяма тълпа, изпълняваща ритуала наведнъж. 50 милиона души. Те се простират по поречието на 4 реки и събитието продължава дори през цялата нощ, за да могат всички да се топнат във водата. Този ритуал се изпълнява за пречистване на греховете и поставянето на нов 12 годишен цикъл. Като цяло поклонението отнема няколко дни, като се смята, че 120 милиона души са минали през 4 реки, в които се изпълнява. Наистина не знам какво се е случвало надолу по течението. Коронацията на кралица Елизабет II. Не е тайна, че кралица Елизабет беше обичана от много, Бог да я прости, и на погребението й се стекоха около 1 милион души. Коронацията й през 1953 година обаче е събитието около нея събрало най-много хора. Около 3 милиона души от цяла Великобритания се стичат в столицата Лондон, за да видят събитието с очите си. Само официалните гости в Уестминстърското абатство са били около 8000 души. Това, между другото, е и първата коронация в историята на човечеството, която е излъчвана по телевизията. И се смята, че 97% от хората, които са имали телевизори в Англия, са я наблюдавали на живо. Откриването на паметника Шипка. Знаете, че аз съм родолюбец. И макар да не може да стигнем индийските мащаби, нашият някога горд народ също е правил умопомрачителни сбирки. Пускам ви снимка от откриването на паметника на свободата, или по-известен като Шипка, през август 1934 година. Според някои източници, там са присъствали над 300 000 българи. Но тогава, скъпи приятели, ни е обединявала цел. Сега в нашите дни е малко по-различно. Другото по-масово събиране, което така се откроява, е Общонационалният Роженски събор през 2000-та година. Там отново, според някои източници, е имало между 300 и 500 хиляди човека. Спомням си, че баба ми ме заведе, защото е родопчанка, но тогава бях малък и изобщо не оцених събитието. Скъпи приятели, може да си вземете моята нова книга "50 невероятни места в България"
и да разберете колко красива всъщност е нашата родина. Линкче към нея оставям в описанието. Благодаря ви за подкрепата. Не забравяйте, че и много бързо, лесно и безплатно може да се абонирате за канала от кръгчето с моята снимка е тук горе. И маркирайте една камбанка, за да получавате известие, когато кача нещо ново. В случай, че разполагате с още свободно време, което искате да запълните с знания и интересни факти, веднага цъкайте на някой от ето тези двете видеа тук. Благодаря ви, че за пореден път бяхте с мен. Чао! И до нови срещи!